Здравейте, Аре да приятели. правиш къща. Абе, аз да си чупа леглото. Ние сме от SP Quantivim. Снимаш ли? Да, О, Коста е за трети епизод. Или там, за третия един първи. и Трети ли 40 е? и 44. До и 50. Ури, бе! Той нищо не ти Не, прави, ако не го до 8 удариш. часа. Добре. Така, искаш ли къща да направим от такъв камък, дето от пясък? От Сандстоун? Да. А, виж къде е това. Ела ти пока къде е минато. Къде? А, Събирай всичкия пясък. ей. Овче. Ара бе, къде си бе? Ротен флеш. Ей, а не. А, да, ето я. Ето тук. Виж. Чакай. Не се телепортира, телепортира. Значи аз трябва да си сменя текчър пака. С кой си? Познай. Не да знам. О, дефалт. Не, с другия. Faithful. На... Що той е готин? Faithful Day, а не с тоя. С кой? Air 3D. А, Ма се сложи дефалта. Много яко. и аз искам дефалт да се сложи. Много яко, не знам, що обаче е много макеф. Те, какво ти пише? Faithful Fatix. Чакай. Какво ти пише? Faithful Fatix Full 32 на 32 пак. Още не знам, не мога да видя. Май е 64. А. Аз съм с дефалт. Наистина? О! Ендърман. Мале, какво ми е странно. С дефалт наистина е много странно. А ти гадното е. Не, че е гадно, някакво странно Че имам такова. го бия това гаднярен ендърман. Стой. Стой бе! А ти идиота си. Ама няма да правим една къща, нали дето е на джоб. Не. Така. Аз събирам дърво. Ще направя Това ще някаква къща. направя. Добре, събери храна. И я изпечи. И ми донеси. Тук ли си, бе? Да бе, тук съм. Бе, омага, Майнкрафт ми се изключи. Бати. Защо така? Изключи ми се минето. Другия епизод, на четвърти епизод, ще съм с ябълка. Ще си с... Ще съм с друг скин, сигурно, с оригиналния. Кой? Стив? Не бе. Аз, който е... не Стив бе. Един друг. Кой? Кобос? Не бе. Мукни. Ребоб. Мукни бе. Добре. Добре. Мира има вышло. Така. Тук имаше цвети, къде е бе? Дами и господа. Ние сме големи на лобове. Ще ми пратиш ли клиповете после? Да. И качи после в SP. Аз трябва да ги обработвам бе. Да. Ти какво има обработваш? Само качеството. Интро, качество. Да, интро. И там едно дето за SP TV. Да, горе дет пише SP Content. Това как го правиш? То си има един специален сайт. Ага.
И... Пържоли, 4 пържоли. Що си без скин, бе, бате? С скин си. Вече ми се бъгнал мине. Всичко ми е тук, не съм си скин. Аре, прави къща. Виж ме, бе. Какво, бе? Не барай боята най-отдолу. Аз тя направя... една ти тия пържоли ги изпечи. Дай. И това го служи в чест. Да го направи на бонмил, или не? Да. Ако може да Целия. изпечиш по-бързо. Ама къщата къде ще е, бе? Аз имам една пържола, бе. Там долу да е къщата. Да, и аз мислех там да е. Аре. Ето ти пържола. Оле, колко ябълки. Ела да ти дам пържола. Аз нахраня с ябълки. Ето ти пържола. Ако искаш, мога да е тук до минут. Тук бе на широко. М, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Те ще някакво обикновена къща, бе. И така. Няма да е лошо да събирай дърво. Дай брадва и ще събирам. Аре да я направим като в нашия сървър. Ой. Ония първи епизод дет беше. Като твоята беше много готина. Аре да направим като твоята. Само ми дай брадва и ще събирам дърво. Да, ти там ти я фърли, бе, човек. Къде, бе? Не там, бе. Ябълка. Аре, отивам да събирам. Напред отивам да си взема храна първо. Значи трябва да я голяма къща направим, щом ще е като оная. Тя беше много готина оная. 4. Ето така. И покрива пак такъв да е и да бъде като сещаш се, да. Трябва да намериш такова бяло дърво. Да, бе, ще събирам всякакво. Първо, ама ще ида до една гора там. Тук да си стои дървото. И пот трябва. Да. Ние тая каштурка, она каштурка, какво ще направим? Ще я запушим да не влизат зомбита и... Ебе, там мога да ни е нещо, да знам. Той има да ни е минало. Мога да ни е И дето ти си намерил. Да, той е равинно. Аз съм готов сега, овчени мои. Направи къщата. Плак. What the fuck? Спря. Събирам бяло само. Добре, хора. Това е за този епизод. Баба. Чао. И... Чао. Няма да правим нищо. Що? Няма ли да направим къща? Да, бе, ще го снимаме. Яре да го снимаме, добре. Ама аз трябва да я сей. И той е тъплак. Добре.